Здравейте! Здравейте! Намираме се на едно прекрасно място в планината, на зимен къмпинг, както виждате, и с нашия добър приятел Динко ще поговорим всъщност за това какво е важно и какво трябва да си носим и какво, за какво трябва да внимаваме, когато отиваме на къмпинг през зимния сезон. Така че, здрасти, Динко! Здрасти! Като начало, можеш ли ни кажеш какво така трябва да имаме предвид, когато се стягаме за зимен къмпинг, когато събираме багажите, какви са всъщност най-важните неща, които трябва да вземем? Да. Първо, много важно е да се избере подходяща екипировка за зимата, защото, както всички знаем, зимата е четвъртия сезон, който е доста по-различен от пролет, лято и есен, особено за къмпингуване, както и за преходи и за всичко останало. Всякакви дейности, свързани в зимна планина, изискват доста по-сериозна подготовка. Да. За къмпингуването първото и много важно нещо е избор на подходяща палатка, като ние в случая сме избрали една полипамучна палатка на немската марка Robens. Полипамучна? Всъщност имаш предвид, че плътта е памук и полиестер това. Да, точно така. Плътта е комбинация между памук и полиестер, което позволява на палатката да задържа топлината, която акумулира, нали, от хората, които спят вътре, както и от термовормъри, всякакви видове за отопление, които се използват през зимата, задържа тази топлина вътре, не и позволява да изцине толкова бързо. Което е изключително важно. Като, всъщност, както вече споменах, има различни варианти за отопление вътре на палатката. Много е важно да не се използват всякакъв тип газови уреди, защото това може да доведе до това да не се събудиш на сутринта. Има заради изпаренията тези уреди. Има специални камини, нали, които са подходящи за тези палатки, като в случая ние сме избрали такава, която не е пригодена за такава камина, понеже все още сме в ранна зима и не е толкова студено, т.е. достатъчно е просто да наблегнем на следващите неща, които са походни легла, за да сме отделени от земята, като върху тях е много важно да поставим самонадуваеми постелки, които съдържат синтетична изолация, която ни предпазва от студа, който идва отдолу, и едно от най-важните неща – подходящ спален чувал, като там трябва да се вземе предвид температурния комфорт на спалния чувал, като винаги се гледа, нали, наистина комфорта, не залагаме на параметрите на екстремни възможности на чувала, защото те биха ни предпазили просто от хипотермия, измръзване и смърт. В никакъв случай не е от това да се чувстваме комфортно в него. С две думи, трябва спалния чувал да гледаме да е минус комфорт. Вече зависи на какво място. Зависимост от условията, които очакваме, трябва да съобразим колко дебел спален чувал ни е необходим. Като в случая, още с самата подготовка на лагера, разпъването, е хубаво чувалите да бъдат извадени, за да си поемат въздуха, който е необходим. Тоест, кухенният спален чувал съдържа камери с различно съдържание на влакна, на пух, които имат технологично време да поемат този въздух, съответно да набухнат. И това ни дава топлината. Реално чувала задържа топлината, която се отделя от тялото. Той сам по себе си не излъчва такава. Затова е много важно още при подготовката на лагера, пристигайки на място, да чувалите да бъдат извадени и да бъдат оставени спокойно да си придобият необходимата форма. Добре, значи имаме палатка, имаме на какво да спим, имаме и спален чувал. Това са, може би, трите най-важни неща за къмпингуване. Като допълнение към тях, като аксесуари, като столчета, маси. Като аксесуари, разбира се, аксесуарите могат да бъдат много. Винаги е много приятно, когато сме подготвени с компактни, леки столчета, които можем да съберем, тъй като нещата са много. В случая носим отново на Robens улекотени, но в същото време много здрави, много удобни столове, масичка. Разбира се, осветлението е много важно, като сме подготвили няколко различни типа фенери. Едните са на захранване, за
тях, разбира се, задължително да се подготвят допълнителни пауърбанк батерии, които нали, да ни осигурят необходимия заряд. В същото време е важно да имаме и фенер, който да е на батерии, за да може и съответно допълнителен комплект такива, в случай, че останалите батерии бъдат изтощени, просто да ги сменим. И тези батерии трябва да се държат на топло. Какво хапваш вечер? Вечер... Си носиш такива храни, така? Си носи една специална храна, тя се нарича лиофилизирана. Като този термин какво означава? Реално това е приготвена, сготвена храна, от която после по специален начин на специални машини се изтегля изцяло влагата и се вакуумира, което позволява на тази храна да бъде с изключително дълъг срок на годност, в повечето случаи това са години. И как се приготвя реално? Приготвянето става като се загрее вода, тя може да се загрее на туристически газов котлон, може на огън, какъвто начин е удобно. И се изсипва директно в пакетчето, т.е. пакета се отваря, залива се, на всеки пакет е показано времето, което е необходимо да престои, след като се затвори отново с тази лента, която е поставена на пакета. Хубаво е да се разбърка и да се провери дали вътре има такива поставят едни влагоабсорбатори, реално може да кажем, за най-така да бъде ясно. Общо взето за около 10 на минутки храната е готова за консумация и съответно вкусовите качества са почти неразличими от това човек да си приготви нещо на момента. В същото време много удобно е, че е изключително лека и компактна, което удобно за в този случай ни е удобно да я носим не само при къмпингуване, а при всякакъв тип хайкинг, преходи реално на всякакви места, където теглото и обема са ни от съществено значение. Другото е, че наистина много бързо се приготвя. Това е за храната. Разбира се, на къмпинг можем да се подготвим. Виждам там, че си подготвил нещо друго за храната. Тук сме... Подготвили сме в случая и едно барбекю, което ще използваме основно за огън. За нас е много важно да не оставяме следи от огън на мястото, където къмпингуваме и съответно призоваваме винаги всеки, който отива да къмпингува сред природата, да остави мястото абсолютно непокътнато и в начина, по който го е намерил, без всякакви остатъци от огън или други неща, които сме използвали по време на къмпинга. Така че в случая, освен че можем да приготвим храна, основното предназначение е да си напалим огън, който съответно ще ни даде и необходимата топлина вечерта. Защото в момента, както се вижда, сме избрали такова място, което е изложено на слънчева светлина, за да се загрее палатката. И това е също едно от така съществените неща при избора на подходящо място. Трябва да е огрято и за зимно къмпингуване мястото е отдалечено от стръмни склонове и места, които могат да бъдат засегнати от лавини. Въпреки, че сме в началото на сезона, винаги избора на място трябва да бъде съобразен с терена и да сме отдалечени от тези склонове, които биха ни застрашили в дадена ситуация. И от мечки също. От мечки също. Въпреки, че гората е близо, но имаме звънчета, които да ги горят. Супер, супер, супер. И аз, доколкото съм чувал, когато особено при поли по мучните палатки, значи като сега в момента огрява слънцето и затопля вътре палатката, когато се затвори, за да може вътре да се образува, да се затопли въздуха, да не му позволим да избяга. Абсолютно. Ние в момента сме оставили отворено, за да се види как са подредени вътре леглата, постелките, чувалите, какво представляват, окачили сме си фенер, но задължително е в следващ момент, наистина, докато още е слънчево, да затворим палатката, за да може този въздух да се задържи топлият вътре. Супер. И като цяло, да, много полезни. От други полезни неща, абсолютно винаги трябва да имаме със себе си лопата, с която, ако се наложи да изравним терена, който сме си избрали, ако не е перфектно равен. Също лопатата се използва за, ако е необходимо и очакваме влошаване на метеорологичните условия, палатката да бъде
затрупана отстрани, т.е. да бъде покрита, така че това да даде още една сигурност, че при излизане на силен вятър няма да има последствия, нали? Съответно да бъдат изтръгнати колчета, нали, нещата, въженцата, които осигуряват палатките. Също много важно нещо, което е важно не само за зимното къмпингуване, а като цяло, е да бъдат опънати абсолютно всички въжета, които ни дават реално тази опора. Като ние опъваме страничните, задните, предните, абсолютно всичко трябва да е изпънато и да държи палатката перфектно изпъната. По принцип, джобове, образувани по плата на палатката, не са препоръчителни, защото са предпоставка да плата, нали, там да събере това количество вятър, което би, нали, създало проблем в даден момент. Какво друго можем да кажем? Мисля, че общо взето е това. Приготвили сме се снегоходки, за да си направим разходка в следващите дни, в които ще сме тук до съседните връхчета. Времето в момента е изключително приятно и се подготвяме за една прекрасна вечер.